Стотици трактори блокираха граничните пунктове към Румъния. Протестът на зърнопроизводителите е тридневен. Хамбарите са ни пълни, търговия няма, никой не иска да купи българската стока. Още за исканията на земеделците и отговорът на властта разказваме на живо. Бомбените заплахи към училищата не стихват. Днес 6 области в страната са засегнати. След бурята в Пловдив, близо 5000 лева за операция плати семейството на мъжа, който беше ударен от паднало дърво. Как общината ще компенсира пострадалите? В Русия започна разяснителна кампания. Какво трябва да правят жителите на Москва в случай на ядрен инцидент? И как учени представиха гигантско кюфте, направено от плът на изчезнал мамут. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мустакова. Добър ден! Продължават да валят сигналите за взривни устройства в страната. В 6 области до сега са получени сигнали за тях. Сред тях са Ямбол, Сливен и Бургас. В София започнаха разпити на директорите на столичните училища в качеството им на свидетели по темата с заплахите. От сутринта в сградата на бившия специализиран съд те дават показания. За резултата от разпитите и разследването на МВР по случая, сега ще ни разкаже Иван Кънчев. Добър ден, Иване, слушаме те. Добър ден, започвам първо с последната информация. В десетки училища днес пристигнаха бомбените заплахи през имейл. В част от тях тече евакуация. Става въпрос за училища в 6 области. София, Ямбол, Сливен, Бургас, Добрич и Плевен потвърдиха от МВР за Нова телевизия. В този час тук в прокуратурата продължават да се разпитват директори и учители, които са получили бомбените заплахи през предходните два дни. Иначе първият сигнал днес беше в училище в Бургас, основно училище. В имейла този път имаше и други детайли, свързани с това къде се намира детонатора на евентуалната бомба. Нека да видим подробностите. 48 часа след първия мейл, съобщението за бомбена заплаха е изпратено до директора на това основно училище в Бургас. Имейла беше написан на български език, изключително правилно написано името на училището, което е доста трудно за изписване. След прочитането на имейла се обадих на 112 за информация. Изчакахме полицаите, които дойдоха изключително бързо. Учениците бяха изведени безопасно и бързо от колегите на място, откъдето могат да бъдат взети от родителите. Според съобщението, детонаторът бил скрит в съседната сграда, където е профилираната гимназия за романски езици. В гимназията нова евакуация няма, тъй като вратите й са заключени от вчера, заради друг сигнал за бомба. Родителите, които отново трябваше да дойдат в центъра на Бургас, за да излязат от работа и да приберат децата си, се разгневиха. Неприятна ситуация за всички, но все пак разбираме какво се случва в момента. Подобна ситуация в последните дни. За трети ден вече се случва, така че очаквам. А в София прокуратурата повика на разпит всички директори, които са получили имейла с бомбените заплахи. Вчера към 3:30 дойдоха в училище в кабинета ми полицаи, които казаха, че има сигнал за бомба и трябва да предприема решение дали да подпиша декларация или да изведем децата навън, естествено, с цел безопасност. Веднага я изведохме, евакуирахме децата. Известната до момента информация, която МВР потвърди, е, че в разследването на случаите участват и партньорски разузнавателни служби. За сега няма официална информация, че лицето или групата, която изпраща мейлите, е открита. А освен училища се наложи и евакуация на общежития в Бургас. Причината отново е мейл с бомбена заплаха. Той обаче пристигнал в пощенската кутия вчера, но в секцията спам днес са разбрали съответно за неговото наличие и е започнало бързото извеждане на учениците от сградата. Иван Кънчев по водещата ни тема. Иване, благодаря ти. Остава въпросът за изборите, за ясно разписани правила, как да се реагира при бомбена заплаха, настоява председателят на 23-ти РИК в София. В ефира на Нова Полина Витанова заяви, че председателите на секционни комисии
не знаят как да реагират, ако бъде получен сигнал за поставено взривно устройство в деня на предсрочните избори на 2 април. Очакваме съответно да бъдат разписани някакви инструкции, правила, да има протокол, защото това до сега не се е случвало и ние не сме изпадали в такава ситуация. Ще приложиме по аналогия при възникване на пожар. Поне само това е обяснявано. В смисъл ще се обадиме на единия телефонен номер 112. За мен възниква проблема. Да, добре, сутринта те са проверени, под охрана са на МВР, но това ако се случи през деня, по време на изборния процес, следва да се предвиди какви действия и как ще се действа. Сега към коментарите на изпълнителната власт за бомбените заплахи. Президентът Румен Радев с опит да успокои говоренето по темата. Държавният глава увери, че няма реална заплаха нито за образователната система, нито за изборите. По темата говори и премиерът Гълъб Донев. Обобщението на думите им сега от репортерите на Нова. Първо към Юлия Наева и позицията на държавния глава. Юлия, здравей, слушаме. Здравейте! Президентът Румен Радев заяви, че серия бомбени атаки текат не само у нас, но и в цяла Европа и Съединените щати. Органите на реда правят всичко възможно, каза държавният глава, да намерят, да установят източниците и да ги неутрализират. По думите му, това са хибридни атаки и няма реален риск нито за образователната система, нито за изборите. Ето още. Няма реална заплаха. Това са наистина хибридни атаки без реална заплаха за бомбени атентати. И се надявам органите на реда да вземат всички мерки да има спокойствие за изборния процес. Докато не видим ясно установен източника, не можем да кажем с категоричност точно откъде идват заплахите и точно кой ги завършва. Президентът коментира днешния протест на зърнопроизводителите. Каза, че е поставил много сериозно въпрос по време на съвета на Европейския съюз и настоява за адекватна подкрепа към нашите селскостопански производители, която да отговаря на щетите, които те търпят. Информация на Юлия Наева. Юлия, благодаря ти. Още по темата за зърнопроизводителите след малко в емисията. Иначе още от реакциите на властта. Независимо от бомбените заплахи, не е страшно да се гласува. Това заяви премиерът Гълъб Донев в началото на правителственото заседание днес. Темата проследи Добромир Николов. Добро, здравей, слушаме те. Добър ден, това е последното правителствено заседание преди вота и преди да започне обратното броене за служебния кабинет, дали той ще бъде сменен от редовен. Затова и Гълъб Донев призова в неделя да се гласува без страх, като гарантира, че служебното правителство е направило всичко възможно, за да гарантира честността на вота. Той коментира и темата с бомбените заплахи от последните 3 дни, като определи това като опит за сплашване, който обаче няма да бъде успешен. По-късно и вътрешният министър Демерджиев слезе да даде повече подробности и какво смята да прави МВР в партньорство с службите, за да гарантира в неделя да няма такива неща. Независимо с какво се опитват да ви сплашват, с машините, с видеонаблюдението, с бомбените заплахи по имейл, не е страшно да се гласува. Страшно ще е да пропуснем възможността да излъчим достойни хора, които да ни представляват. Защото предстоят важни управленски решения, които няма на къде повече да се отлагат във времето. Ние ще извършим физическа проверка на всяка една изборна секция още в събота и ще ги поем под охрана, така че не е възможно да се прекъсне изборния процес. Апелирам към хората спокойно да упражнят правото си на глас. Аз споделих какви са насоките на разследване на службите, с които работим. Не съм замесвал руската държава по никакъв начин. Говорим за хакери и за тяхната връзка евентуално с една или друга държава. Пълна информация по този въпрос може да се даде, когато приключи разследването. В момента то тече, но ако някой смята, че съм визирал руската държава, не съм визирал руската държава. Буквално до часове може да има пълна информация.
Още водещи теми от деня. Тежък трафик и огромни задръствания по границата с Румъния заради тридневен протест на земеделски производители. Стотици представители на Националната асоциация на зърнопроизводителите блокираха с трактори четирите гранични пункта по границата с северната ни съседка. Това са Видин, Русе, Силистра и Кардам. Протестът им е насочен срещу вноса на украинско зърно и маслодайни култури у нас. Действията им в първия ден от блокадите обобщаваме сега с репортерите на Нова. Първо към Наталия Герджикова и граничния пункт Русе Гюргаво. Наталия, слушаме те. Здравей! Добър ден. Току-що движението пред граничния пункт беше освободено, но силно казано освободено, като знаете, че тук винаги е много натоварено заради огромните колони от тирове, които са ежедневие, но пък тежката техника буквално за 2 часа преустанови движението на вход и изход България на Дунав мост при Русе. И да, както каза, земеделците наистина поискаха родното производство да бъде реализирано в нашата страна, тъй като то отговаря на абсолютно всички изисквания за безопасност, както за фуражите за животните, така и за пшеницата, за производството на хляба и тестените изделия за хората. Тук се събраха производители не само от Русе, но и от Пловдив, от Стара Загора, от Ловеч, от различни краища на страната. Към тях се присъединиха и колегите им от сектор Плодове, които също твърдят, че е важно родната продукция да бъде съхранена, а не България да разчита на внос. И още. Ами в общи линии, по оперативни данни на областна дирекция земеделие вчера, горе-долу половината зърно в Русе стои по складовете. Каква цена ви предлагат в момента за пшеницата? Значи последно от миналата, от понеделник всъщност цена за пшеница беше 430 лева. За продавате ли? Не. Не, защо? Да. Защото ние на тази цена сме под себестойност. Първо, Брюксел се направи гаргара с българските земеделски производители с тази помощ. Това е да ви дадат помощ от 3 сутини, когато кашкавала струва 30 лева. Същото е. В момента загубите, които търпим, по наши данни, са над 800 милиона лева. Ако мислите, че сектор зърно производство, който генерира 9 милиарда лева брутен вътрешен продукт, може да бъде подпомогнат с 30 милиона лева, това е смехотворно и се обръщам към тези костюмари от Брюксел. Не се подигравайте, не си правете гавра с български земеделци. Наталия Йорданова следи протеста край Русе. Наталия, благодаря ти. При протестиращите на граничния пункт Видин Калафат пък беше земеделският министър Явор Гечев. Какво обеща той на зърнопроизводителите, ще ни каже сега Биляна Борисова. Слушаме те, здравей. Добър ден. Около 30 минути продължи пътната блокада на международния път Е-79 край Видин, посока Дунав мост 2. Лично служебният министър на земеделието Явор Гечев запали първия трактор и блокира движението в знак на протест. Това, което каза той на земеделците, е, че в момента в България не може да бъде решен проблема с прекомерния внос на украинско зърно. Страната ни вече е правила няколко опита за спиране на вноса, но без резултат. Утре предстои среща с президента, където ще се търсят възможности за решаване на проблема. Хамбарите са ни пълни, търговия няма, никой не иска да купи българската стока, защото сме заляти незаконно с стока от Украина. И тук не говорим само, нали, за пшеница, царевица, слънчоглед, говорим за абсолютно всичко. И целият земеделски бранш е обречен и, за съжаление, ако президента не наложи вето, мисля, че от най-работещия бранш в България ще станем най-губещия. И ако ние спрем да взимаме украински продукти, това значи нарушаваме европейското законодателство. Затова утре на предстоящата среща с президента и предстоящите срещи в Европейската комисия, България, помежду другото, заедно с други държави, ще настоява за допълнителни мерки, които коридорите да не спират в дадените държави, а те наистина да биват коридори, които да бъдат извеждани от държавите, които са най-потърпещи от този прекомерен внос. Огромна сума поискаха лекари в Пловдив за операцията на мъжа, който вчера беше ударен от паднало дърво в града.
Трети ден в Пловдив разчистват щетите от опустошителната буря в града, която изкорени дървета и нанесе щети на десетки автомобили. Пред университетската болница в Пловдив сега е Благой Бекриев, който ще ни каже още за казуса с пострадалия мъж, който се оказа в неподходящото време на неправилното място. Благо, здравей, слушаме те. Добър ден от Пловдив. Намирам се пред университетската болница Свети Георги. 67-годишният мъж, който пострада след като дърво се срути върху него и го рани в квартал Кършияка, е настанен в клиниката по ортопедия и травматология. Счупен е десният му крак на няколко места. Счупена е и лявата му тазобедрена става. Мъжът е претърпял две операции. От болницата отрекоха да се искали пари на ръка. Сумата е била платена на каса по законовия ред и тя е за консумативи, които здравната каса не поема. От сутринта в Пловдив също бушува и днес силен бурен дори вятър. 10 сигнала са постъпили до момента в пожарната. Единият от тях е за опасно надвиснало дърво в детска ясла. То вече е отстранено. Ето и още подробности. 4470 лева. Точно толкова е платила на болницата съпругата на пострадалия мъж, за да бъде опериран по спешност вчера, след като дърво се стовари върху него. Сумата, поискана от лекарите, шокирала жената. Значи обадиха ми се, за да нося пари. Аз не очаквах, че толкова много пари ще искат. Обясниха ли защо? Не, абсолютно нищо не обясняват. Чакаха ме в фоайето с парите. От коляното надолу е натрошена самата кост. А тук горе, тазобедрената, също е пукната. Едната фактура от 1800 лева е за поставяне на пирон в тазобедрената става, а другата от 2670 е за винтове и други консумативи за долната част на крака. Мой мъж взима пенсия 610, а взимам 700 лева заплата. А сумата, която ви поискаха от болницата, как я намерихте? Ами, дадоха ми назаем и аз трябва да ги връщам. От болницата обясниха, че това са консумативи, които здравната каса не поема. Пациентът сам трябва да заплати преди операцията. 50-годишното дърво, което се стовари върху мъжа, е било потенциално опасно, твърдят хората в квартала. И обвиниха в бездействие общината. От комшиите чух, че е имало жалба към паркови градини, че е имало да се маха дървото. От общината отрекоха при тях да е постъпвал такъв сигнал. Нямаме нито подадени сигнали, нито издадена заповед от районния кмет за състоянието на това дърво. Ние работим само с заповеди. Нямаме право да ходим да режим безразборно дървета, без да получим заповед от районните кметове. Съпругата на пострадалия мъж е гневна и настоява виновните да бъдат наказани. Ще съда общината. Те са виновни. За новините на Нова, Богой Бекриев. Водещите теми от света. За пореден път протестите в Париж срещу пенсионната реформа приключиха късно с нощи с палежи на контейнери за отпадъци. Облечени в черно демонстранти хвърляха предмети по полицията, която пък отвърна с сълзотворен газ. Подобни сблъсъци имаше и в градовете Рен, Бордо, Тулуза и Нант. Нивото на насилие обаче с нощи далеч не беше като това от миналата седмица и протестите до голяма степен бяха мирни. Френското правителство отхвърли искането на профсъюзите за спиране и преосмисляне на законопроекта за пенсиите, който предвижда да се увеличи възрастта за пенсиониране с 2 години – от 62 на 64. Протестите се засилиха след като правителството използва специални правомощия, за да прокара законопроекта в парламента без гласуване. В Москва електронни билбордове разясняват на хората какво да си приготвят в случай на ядрен инцидент. Това става на фона на периодично заявяваната от Владимир Путин готовност Русия да използва ядрено оръжие. Във видеото се изброява най-важното, което трябва да се приготви за спешен случай, като например радио, храна и вода за 3 дни. Руското министерство на извънредните ситуации подчертава, че учебното видео се публикува от години, но хората едва сега са започнали да го забелязват. Не мисля, че ще се случи нещо, ако имате предвид ядрена заплаха. И ако нищо няма да се случи, защо тогава да се готвим за това? Проверих разстоянието до най-близкия ми бункер и е толкова далече, че няма да мога да го достигна. Но не се притеснявам за това.
У нас полицията блокира най-голямото село в Плевенска област Буковлък. Там живеят около 5000 жители, като повечето от тях са компактно население. Има и арести. За поредната акция Купен вот разказва Мартин Георгиев. Още рано сутринта полиция и жандармария влязоха в село Буковлък, за да проверяват за всичко. От каруци, автомобили до списъци в някои хора, свързани с предстоящите избори. Това е една от първите къщи, в които влязоха разследващите. Знам, тук живее как... Защо влизат? Те с какво се занимават? Защото има някой добър човек, който се обажда, виждат на хората и така. За какво проверяват? Не знам и аз. Списъци нещо, избори? Не, имаме списъци. На грешни хора се Тук идват човек. На едно и също място идват. Питате ли се защо се тук идват? Ами, защото сигнали имате. Вие имате сигнали и идвате. След проверките се стигна и до арести. На 8 адреса имаме претърсвания. Задържани са 4 лица. Има намерени вещи и обект на престъпление. Плюс на наркотични вещества на друг адрес. Почти при всички избори тук имаме така да го кажа, проблеми, които ние трябва да решаваме. В следобедните часове акцията се пренесе и в други населени места от Плевенска област. За новините на Нова, Мартин Георгиев. Българските череши тази година ще поскъпнат с между 10 и 15%. Такива са очакванията на производители от Кюстендил. По-сериозно обаче се очаква да бъде повишението от прекупвача до пазара, където е трудно да се прогнозира до какви пикове ще стигнат цените. В момента ниските температури са много благоприятни за овощните дръвчета, защото растежът им се забавя, а това ги предпазва от евентуални слани и внезапни студове. Първите кюстендилски череши се очаква да озреят в края на май. С не повече от 10-15%. Защото ако е прекалено висока цената от градините, търговците по принцип я увеличават двойно и повече. И затова по пазарите черешата отива на много висока цена. 1,70, 80 до 2, така наречените прекупвачи или търговци, те си увеличават цената с колкото си искат. Учени направиха гигантско кюфте, направено от лабораторно отгледане плът на изчезнал мамут. Кюфтето е създадено от австралийска компания за култивирано месо, която иска да насочи вниманието към тази алтернатива на истинското месо. За да получат този продукт, учените използвали овчи клетки, в които е вмъкнат ген на мамут, наречен миоглобин. Така приготвеното кюфте все още не е готово за консумация, тъй като протеинът от преди хиляди години се нуждае от тестове за безопасност, преди съвременните хора да могат да го консумират. Така се разделяме. Останете с програмата на Нова. От мен, приятен, и успешен ден. В интернет новините са на nova.bg. Новини.